Здравейте, събуди се. С всяка изминала минута започваме все повече да се настройваме на коледна вълна. И ето го и първото доказателство. Коледен автобус и коледен противопожарен автомобил. Тези нестандартни решения за поддържане на коледния дух се намират само на едно място у нас. Но къде е то? Само Мартин Георгиев знае отговора. Здравей! Здравей, включваме се от един много нетрадиционен, нетипичен, нестандартен автобус. Коледни автобус, който от години обикаля в навечерието на Рождество по улиците на Велико Търново и вози деца. Добър шофьор ли е дядо Коледа? И защо една противопожарна кола беше украсена в духа на празниците? Нека да видим за тези нестандартни решения в навечерието на Коледа от Старата столица. Тази година коледният автобус вози безплатно деца из Велико Търново. Добър шофьор ли е дядо Коледа? Да. Да. Много добър шофьор. Че направо искам да му благодаря. Децата много ви се радват. Това зарежда ли ви? Да, много. Да, голяма е отговорността, но като се кара внимателно, няма проблем. Казаха, че дядо Коледа е добър шофьор. Да, наистина. Щом ти казват. Крайна спирка на коледният автобус е празничния базар. Тук се събират желанията за подаръци. Което се украсява. Аз си поръчах подарък камион, който някъде го натискаш и от бронята му излизат коли. Камион, който някъде го натискаш и започва да свети. Си поръчаха едни други пораснали деца. Великотърновските пожарникари. Да, това е ЗИЛ 130. Той е от 80-те години на миналия век, но все още работи. Използваме го в гасенето на сухи тръби, в горски терени и все още се справя. Справя се въпреки годините. Сега е за забавление, но лято пак ще го използваме. Ние го използваме основно в летния сезон, в гористите местности, когато станат запалвания и пожари. Какво ти харесва в нея? Че всичко ми харесва. Ама заглеждат се изключително много, снимат се, качват се вътре, особено за децата е много, много интересно и така го правят много свободно и много естествено, което за нас е добре. Това е за първа година впечатляващ резултат. Така всички болери са доволни и малки и големи, защото има кой да им прави подаръци. А ако няма, сами си правят изненади, за да е по-весело и интересно. Е, турба, весела година! Засъбуди се, Мартин.